Историята на великите цивилизации обикновено се измерва в колосални камъни, в паметници, които драскат небето, и в граници, очертани с червеното мастило на човешките конфликти. Но съществува различна хроника, която не е била вписана в вечния гранит на пирамидите или в полирания мрамор на имперските дворци, а в един безкрайно по-деликатен и парадоксално неразрушим материал – човешката памет. Това, което малцина разбират, е, че много преди пламъците да погълнат техния храм и легионите да разпръснат техните жарави, това семе на съпротива вече е покълнало в пустинята на вярата. Но точно когато древният свят изглеждаше готов да ги погълне, възникна въпросът, който отеква през хилядолетията. Могат ли сенките на миналото да оцелеят, за да преследват бъдещето? Семето на вярата. В плаващите пясъци на времето, където легендите се преплитат с историческата реалност, докато станат неразличими, се появява фигурата на Аврам. Той не фигурира в записите като коронован със злато цар, нито като победоносен генерал, командващ легиони, а като скромен номад, чието подчинение на една невидима честота променя завинаги духовния генетичен код на човечеството. Неговото пътуване не започва в празнотата, а под колосалната сянка на зикуратите на Месопотамия, в великия град Ур-Халдейски. За да разберем мащаба на неговото тръгване, трябва да погледнем какво е оставил. Ур не е било примитивно селище, той е бил върхът на шумерската цивилизация, център на международна търговия и преди всичко сърцето на култа към лунния бог Нана. Аврам е живял в общество, обсебено от астрологията и сложните пантеони, където всеки аспект от живота е бил управляван от капризите на небесните божества. В този контекст решението на Аврам е било радикално скъсване с общоприетата реалност на неговата епоха. Прахът от река Ефрат полепва по сандалите му, докато пресича водите, като умишлено оставя зад себе си глинените идоли и езическите храмове. Тази масова миграция на неговия клан не е била водена от физически глад, нито от желание за военно завладяване, а от ефирно и почти невъзможно обещание, притежанието на непозната земя и потомство, многобройно като звездите, които осеяват нощното небе над пустинята. Някои съвременни теоретици предполагат, че напускането на Аврам може да е съвпаднало с рухването на третата династия на Ур, спекулирайки, че може би Аврам е притежавал астрономическо или божествено знание, което го е предупредило за предстоящия упадък на неговата цивилизация, действайки като пазител на едно първоначално монотеистично знание, което се е изгубило сред множеството богове. Въпреки това, в онези студени и звездни нощи, Аврам, който щял да бъде прекръстен на Авраам по силата на Божествения завет, се изправя пред изпитания, които биха разкъсали всяка обикновена душа. Първото е безплодието на неговата съпруга Сара, биологично мълчание, което противоречи на логиката на обещанието. В други култури от онова време, като вавилонската, липсата на потомство се е разглеждала като проклятие или отхвърляне от боговете, достатъчна причина за отхвърляне. Но Авраам продължава да чака. Върховното изпитание щяло да дойде години по-късно на планината Мория. Библейският разказ ни казва, че от него е било поискано да даде живота на сина си Исаак. Този епизод е решаващ, ако го сравним с съседите на евреите. В Ханаан и Финикия, култът към Молох и Ваал рутинно е изисквал родителите да предадат децата си в огъня, за да осигурят реколти или военни победи. Човешкото жертвоприношение е било приета икономическа и магическа сделка. Когато Авраам вдига ножа под безмилостната светлина на пладне, той е на път да извърши действие, което неговите съвременници биха разбрали отлично. Но тогава се случва немислимото. Металът е спрян от небесна намеса. Този момент не е само физическото спасение на Исаак, той е теологична революция. Той установява окончателна граница. Този нов бог не желае човешка смърт, а посвещаване на волята. Докато ацтеките хилядолетия по-късно щяха да изтръгват сърца, за да хранят слънцето, а картагенците да предлагат бебета по време на обсада, вярата на Авраам обявява, че човешкият живот е неприкосновен. Исаак, синът на обещанието, ражда Яков в свят, белязан от съперничества и братски измами. Историята ни разказва за кражбата на първородството от брат му Исав чрез димяща яхния от леща и измамното докосване на козя кожа. Тук виждаме повтарящ се модел в този разказ. Изборът на по-малкия син пред по-големия, нещо, което нарушава законите за наследяване на почти всички древни култури, от Египет до Китай,
където първородният е бил всичко. Това предполага, че съдбата не е била в кръвта, а в избора. Яков, по природа неуморен борец, е главният герой на едно от най-загадъчните събития в древността. Той се изправя в абсолютна тъмнина срещу непознато същество край бреговете на река Явок. Традиционните тълкувания говорят за ангел, но текстът е двусмислен и обезпокоителен. Яков се бори цяла нощ до зори. Било ли е физическо проявление на божествеността, междуизмерен пътешественик или борба срещу собствената му психологическа сянка? От тази нощна битка той излиза куцащ, физически белязан от контакта с свръхестественото, но преименуван на Израел, този, който се бори с Бога. Неговите 12 синове, които ще бъдат основателите на племената, се заплитат в мрежа от токсична ревност, която кулминира в предателството срещу брат им Йосиф. Те го продават на кервани исмаилтянски търговци, чието камили са натоварени с подправки и смоли, изпращайки го в Египет като поредната стока. Но съдбата е сложна машинария. Йосиф, благодарение на пророческите си сънища за класове, които се покланят, и звезди, които танцуват, се издига от влажните и тъмни подземия, където надеждата изглежда е била угасена, до златния двор на фараона. Тук историята се съгласува с една завладяваща теория. Египтолозите говорят за периода на хиксосите, царете-пастири от семитски произход, които са управлявали долен Египет за известно време. Много вероятно е издигането на Йосиф да се е случило под една от тези чуждестранни династии, което би обяснило как един еврейски пастир е могъл да стане везир в общество, толкова ксенофобско и стратифицирано като египетското. Йосиф тълкува виденията на мършави крави, поглъщащи тлъстите, като въвежда система за съхранение на зърно, която спасява региона. Това издигане довежда израелтяните до Нил, където първоначалното убежище бавно се превръща в невидими вериги. Ароматът на лотос и папирус от двореца скоро е заменен от горчивата пот на евреите, строящи градове за съхранение под ударите на камшика. Въпреки това, в дълбините на това потисничество една божествена искра е на път да се запали. Точно когато робството изглежда вечно, един водач излиза от сенките на двореца, но пустинята, която ги очаква, не е път към незабавна свобода, а сцена на изпитания, предназначени да прочистят душата на една зараждаща се нация. Изходът, войната на боговете и машината на Синай. Мойсей, принцът на Египет, който криел еврейска кръв във вените си, въплъщава архетипа на героя, който трябва да загуби всичко, за да намери себе си. Неговата история за произхода, спасен от водите в кошница от тръстика, странно съвпада с легендата за Саргон от Акад, великия месопотамски цар, което предполага универсален модел в древната митология за водачите, предназначени за величие. След като отнема живота на жесток надзирател в защита на роб, той е принуден да избяга в обширната пустиня на Мадиам. Прекарва десетилетия в паша на овце в сухите вулканични земи под безмилостно слънце, което изгаря съмненията му и оформя характера му далеч от лукса на двора. Неговият призив към съдбата не е с звуци на царски тръби, а с феномен, който противоречи на физиката – капина, която гори с силен огън, но не се консумира. Пламъците танцуват като живи духове на планината Хорив. Тук божествеността се разкрива не като осезаем идол от камък или дърво, обичаен във всички култури по онова време, а като абсолютно и абстрактно присъствие, което заявява «Аз съм, който съм». Една онтологична дефиниция, която е на хилядолетия от философското разбиране на епохата. Мойсей се завръща в Египет, придружен от Аарон, за да се изправи срещу най-могъщия човек на земята, фараона, считан за жив бог. Това, което последва, не е само политическа борба, а теологична война. Всяка от 10 язви може да бъде интерпретирана като пряка и пресметната атака срещу специфично божество от египетския пантеон. Нил, превърнат в кръв, е унижение за Хапи, духа на реката. Тъмнината, която може да се усети, е пряко предизвикателство към Ра, бога на слънцето. Някои учени са се опитали да обяснят тези събития чрез теорията за изригването на вулкана Тера в Санторини, което би могло да е причинило климатични промени, вулканична пепел, затъмняваща небето и токсични червени приливи. Въпреки това, синхронизацията на събитията предполага нещо отвъд обикновената геоложка случайност. Най-тъмната нощ идва с 10-та язва.
Сянката накрая преминава по улиците, отнасяйки първородните, от наследника на трона до сина на затворника, но отминавайки къщите, белязани с кръвта на агне. Този ритуал ще даде началото на Пасхата, празник на паметта, който контрастира с ритуалите на забравата в други култури. Изходът започва с огнени стълбове, водещи тълпата през нощта, феномен, който някои уфолози и теоретици на древните астронавти са искали да видят като доказателство за напреднала въздушна технология, водеща народа, въпреки че теологичното тълкуване сочи проявеното присъствие на божествеността – Шехина. Преминаването през Червено море остава една от най-дискутираните точки. Докато науката говори за нисходящи ветрове, способни да изтласкат водите в плитки райони, разказът описва стени от течна вода, противоречащи на гравитацията, които рухват върху най-напредналата военна технология от бронзовата епоха – египетските бойни колесници. Но пустинята не е рай, тя е тигел на трансформация. Скоро започват оплакванията. Психологията на роба е трудна за пречупване. Народът копнеел за храната на Египет въпреки веригите. Те получават мана, бяло вещество, което пада като сутрешна роса. Теориите за това какво е била маната изобилстват. От екскременти на насекоми по тамарисковите дървета до годни за консумация лишеи. Въпреки това съществува една смела теория, идваща от езотерични тълкувания на Зохар, машината за мана, която предполага, че ковчегът на завета и доставката на храна може да са били продукт на изгубена или дадена технология, способна да синтезира храна от въздуха, идея, която граничи с научната фантастика, но която очарова търсачите на мистерии. В подножието на Синай земята се разтърсва. Гръмотевици ехтят и мълнии осветяват пушеща планина. Предаването на 10 заповеди на каменни плочи е бил единствен момент в правната история. Докато кодексът на Хамурапи защитава собствеността и социалните класи, Мойсеевият закон въвежда радикални иновации. Вътрешната стойност на човешкия живот, забраната на вътрешната алчност, не само на външната кражба, и концепцията за съботната почивка. Съботата е била революционна. В никоя друга древна култура не е била давана почивка на слугите и дори на товарните животни. Това е било декларация за универсално достоинство. Там се вижда и човешката крехкост. Нетърпението поради отсъствието на Мойсей довежда до създаването на отлято златно теле. Този акт не е бил просто каприз, той е бил регресия. Телето вероятно е представлявало Апис или Хатор, египетски богове на плодородието и силата. Народът, ужасен от свободата и тишината на пустинята, търси убежище в осезаемото, в това, което може да види и докосне, отхвърляйки невидимия бог, който ги е освободил. Изграждането на скинията и по-специално на ковчега на завета въвежда друга техническа загадка. Инструкциите, дадени на Мойсей, са изключително точни, описващи материали, които са проводници и изолатори – злато и акациево дърво. Някои електроинженери са посочили, че дизайнът на ковчега функционално прилича на гигантски електрически кондензатор, способен да съхранява масивни заряди статично електричество от сухата среда на пустинята. Дали това обяснява защо никой не може да докосне ковчега, без незабавно да загуби живота си, поразен от електрически разряд? Ковчегът устройство за комуникация ли е бил, оръжие или просто свещен предмет, чиято святост е била несъвместима с човешката нечистота? 40 години скитане са били необходими, за да изчезне поколението с робско мислене, отстъпвайки място на нова идентичност, изкована в етиката на закона, а не в страха от камшика. Ханаан е чакал от другата страна, но с градове, укрепени до небето, и войни, анакимите, които са били описвани като изполини, пред които еврейските шпиони са се чувствали като скакалци. На ръба на обетованата земя народът се разделя между паниката и вярата, точно когато трябва да се появи нов водач за предстоящата битка. Преходът от Мойсей към Исус Навин ще отбележи края на ерата на атмосферните чудеса и началото на ерата на меча и териториалното завоевание. Завоеването на Ханаан и епохата на съдиите. Историята не винаги напредва с бавната стъпка на керваните, понякога тя удря със силата на боен чук. След десетилетия на скитане в пустинята, трансформацията на еврейските племена от скитащи номади във военни завоеватели е един от най-рязките и завладяващи обрати в древността.
Не говорим просто за миграция, предизвикана от необходимост, а за пресметната инвазия, която противоречи на цялата известна военна логика през бронзовата епоха. Исус Навин, назначеният наследник, не е бил мечтателен мистик като своя предшественик, а прагматичен стратег, който е разбирал, че вярата трябва да бъде придружена от тактика. Първата му маневра е преминаването на река Йордан, събитие, описано в хрониките като невъзможно хидроложко събитие, при което водите спират и се издигат в твърда стена нагоре по течението, позволявайки на цял един народ да премине по сухо. Тук модерните теоретици и геолозите влизат в завладяващ дебат, тъй като някои предполагат, че масивно свлачище близо до град Адам, причинено от честата сеизмична активност в рифтовата долина, може временно да е блокирало потока на реката. Това не би било единственият път в геоложката история на региона. Земетресения, регистрирани през 1927 година, са причинили подобен феномен, спирайки водата за часове. Но за древните израелтяни това не е била нито геология, нито случайност. Това е била декларация за космическа власт, недвусмислен знак, че законите на природата са подчинени на тяхната мисия за завладяване. След като стъпват на суша, първото голямо изпитание, пред което се изправят, е Йерихон, един от най-старите обитавани градове в света, крепост, заобиколена от двойни стени, които изглеждат непроницаеми за армия без тежка техника. Стратегията, използвана тук, обърква традиционните военни историци, защото противоречи на всеки военен наръчник от онова време. Не е имало обсадни машини, нито земни рампи, нито тарани, удрящи портите. Това е била операция на психологическа война и може би нещо по-мистериозно, което граничи с технологичното. В продължение на 6 дни армията марширува в абсолютна тишина около града, една неестествена тишина, която сигурно е била ужасяваща за жителите, които наблюдавали от стените, очаквайки атака, която не идва. Чувал се е само ритмичният звук на 7 тръби от овнешки рог. На 7-я ден тишината е прекъсната с обединен вик от хиляди гърла и координирания тътен на тръбите, момент в който стените рухват навън, позволявайки на нашествениците да се изкачат директно. Тук възниква една от най-смелите и обсъждани теории – акустичният резонанс. Модерни инженери са спекулирали дали специфична честота, усилена от географията на долината и акустиката на роговете, свирени в унисон, може да е открила резонансната честота на стените от кирпич и камък, причинявайки структурно втечняване. Дали древните свещеници са знаели тайни за звука и вибрациите, които модерното инженерство едва сега преоткрива? Ако погледнем други култури, намираме обезпокоително сходни митове. В гръцката митология, например, се казва, че Амфион е построил стените на Тива, като е премествал тежките камъни само с звука на своята лира, което предполага съществуването на изгубена глобална традиция за звукова технология, способна да строи или разрушава. Кампанията продължава с брутална интензивност до битката при Гаваон, където се случва най-дискутираното и спорно астрономическо събитие в Библията. Исус Навин заповядва на слънцето и луната да спрат в небето, за да удължи дневната светлина и да завърши победата си. Интерпретациите на това събитие варират от чисто поетични до катастрофални сценарии. Някои астрофизици предполагат, че може да е било пълно слънчево затъмнение, което внезапно е свалило температурата, причинявайки паника или необичайно атмосферно пречупване. Въпреки това, посмели теоретици, следвайки линиите на мислене на изследователи като Имануел Великовски, предлагат, че планетарно сближаване, може би Венера или Марс, преминаващи опасно близо до Земята, може временно да е променило въртенето на планетата или да е наклонило нейната ос, създавайки оптическата и физическа илюзия за продължителен ден. Любопитно е, че от другата страна на света, аналите на предколумбовите култури в Андите и древните записи в Китай говорят за дълъг ден или дълга нощ, случили се в хронологично сходно време. Дали това е било глобален феномен, който всяка култура е интерпретирала по свой начин според собствените си митове? Съвпадението е най-малкото подозрително и сочи към катаклизмично събитие, забравено от конвенционалната история. Въпреки тези свръхестествени победи, мирът в Ханаан е бил крехък като стъкло, а истинската заплаха за племената не е идвала от пустинята, а от морето.
Филистимците, част от мистериозните морски народи, които са опустошили източното Средиземноморие, причинявайки колапса на цели цивилизации като хетите и отслабвайки Египет, започват да оказват натиск от брега. За да разберем екзистенциалната опасност, която са представлявали, трябва да погледнем технологията. Докато израелтяните все още са били хванати в капана на бронзовата епоха, филистимците са притежавали тайната на топенето на желязо. Те са били елитни войни, с тежки брони и подсилени бойни колесници, които за племената от хълмовете, въоръжени с бронз и кожа, са били еквивалентни на изправяне срещу модерни танкове с словни пушки. Това технологично неравенство потапя региона в хаос и без централно правителство, племената функционират като гръцки градове-държави, често воювайки помежду си. По време на изключителни кризи, когато изчезването изглежда неизбежно, се появява фигурата на съдията. Жизнено важно е да се изясни, че те не са били магистрати с тоги в подредени съдилища. Те са били вождове, лидери на съпротивата и харизматични водачи, често маргинални и дълбоко несъвършени фигури, които са били обладани от дух на лидерство, за да спасят своя народ. Една от тези фигури, Девора, разбива всички шаблони на древността, издигайки се като върховна политическа и съдебна власт в дълбоко патриархално общество, раздавайки заповеди под палма. Нейният генерал Варак отказва да отиде на битка без нея, мълчаливо признание, че нейната стратегическа сила идва от божествена или интуитивна връзка, която той не притежава. Победата, която тя организира срещу ханаанския генерал Сисара, не е била дуел на груба сила, а майсторски капан, използвайки тинята на потока Кишон, за да направи безполезна технологичното предимство на вражеските железни колесници. Краят на Сисара е достоен за филм на психологическия ужас. Бягайки от бойното поле, той търси убежище в шатрата на Яил, жена, която се преструва на гостоприемна. Докато той спи изтощен, тя взема кол от шатрата и с ужасяваща ефективност слага край на живота му. Този акт резонира с истории от други култури, където женската фигура се превръща в окончателния изпълнител на съдбата, като мойрите или Клитемнестра в Гърция, или нордическите валкирии. Яил не използва воински меч, а домашен инструмент, подривайки очакванията на традиционната война и демонстрирайки, че в този конфликт никой не е в безопасност. След това се появява Гедеон, който въплъщава архетипа на неохотния герой и изпълнен със съмнения, нуждаещ се от постоянни емпирични доказателства преди да действа. Неговата кампания срещу мадиамците е наръчник за модерни специални операции. Вместо масивна армия, която би била трудна за координиране, той избира само 300 елитни мъже. Тактиката е чиста психологическа война. Те атакуват през нощта, чупейки глинени стомни, които скриват факли и надувайки тръби едновременно от различни точки. Визуалният и звуков ефект в абсолютната тъмнина кара огромната вражеска армия да повярва, че е обградена от безкрайно превъзхождаща сила. Паниката обхваща лагера и в объркването враговете започват да се атакуват един друг, тактика на измама, която напомня на стратегиите на Сун Цзъ, който твърди, че цялото изкуство на войната се основава на измамата, или на спартанската защита при Термопилите, където теренът и страхът са стрували повече от цифрите. Но сред всички тези водачи, фигурата, която най-много пленява народното въображение, е Самсон, човек, когото е невъзможно да се игнорира. Трудно е да се чете неговата история, без да се мисли за великите соларни герои на сравнителната митология, като гръцкия Херкулес или шумерския Гилгамеш. Самсон е бил назарей, посветен от утробата със строга забрана да си реже косата или да докосва плода на лозата. Неговата сила не е била мускулна в анатомичния смисъл, той не е бил непременно гигант-културист, а свръхестествена. Той разкъсва лъв с голи ръце, подвиг, идентичен с този на Херкулес с немейския лъв, и елиминира 1000 мъже, използвайки само челюст на магаре. Въпреки това, Самсон е и трагедията на импулса и липсата на контрол. Той е бил емоционално нестабилен, пристрастен към опасността и към жените от вражеския лагер, което го довежда до неговата гибел. Връзката му с Далила е първата голяма шпионска драма в историята. Тя не е била просто любовница, а оперативен агент, платен от филистимските господари, за да открие източника на неговата биологична технология.
Когато тайната му е разкрита и косата му е отрязана, той губи връзката си с източника на своята сила. Някои теоретици спекулират относно природата на тази сила. Дали е била уникална генетична мутация, или косата е била метафора за нещо повече, може би някакъв вид антена или биоелектрическа връзка, която след като е била отрязана, е прекъснала потока на енергия. Ослепен и окован, сведен до товарно животно, Самсон участва в един от най-драматичните финали в древната литература, като събаря храма на Дагон върху себе си и своите похитители. Акт на пълно жертвоприношение, който бележи края на една епоха. Хаосът от епохата на съдиите довежда народа до неизбежен извод. Абсолютната племенна свобода е опасна и те искат цар, централизирана държава като съседните нации, готови да разменят свободата си за сигурност. Обединеното кралство и Златният век. Преходът от племенна конфедерация към централизирана монархия не е бил плавен политически процес, той е бил национална травма. Пророк Самуил предупреждава строго, че един цар ще вземе синовете им за война, дъщерите им за служба и най-добрите им земи за своите придворни, но колективният страх от филистимците и вътрешния безпорядък е бил по-голям от страха от бъдещата тирания. Първият цар Саул изглеждал като перфектния кандидат, излязал от кралски кастинг, висок, внушителен, от воинственото племе Вениамин. Но неговото царуване бързо се превръща в психиатричен казус за властта и лудостта. Саул започва добре, обединявайки разпръснати фракции, но скоро изпада в дълбока параноя, страдащ от епизоди на тежка меланхолия и ирационална ярост. Днес много исторически психолози, които анализират текстовете, предполагат, че Саул може да е страдал от биполярно разстройство или тежка клинична депресия, изострена от огромното напрежение на лидерството и усещането за духовна изоставеност. Неговото неподчинение в ритуални въпроси му коства божественото благоволение, създавайки вакуум на властта, от който ще възникне неочаквана фигура. В този нестабилен сценарий влиза Давид, млад пастир от Витлеем, чието противопоставяне в долината Ела срещу Голиат се е превърнало в универсална метафора за аутсайдера срещу гиганта. Но ако анализираме сцената с съдебни и балистични очи, виждаме нещо различно от детската версия. Голиат е описан като гигант, брониран шампион с бронзови люспи, чието описание съвпада медицински с акромегалия или хипофизен гигантизъм. Голям ръст и сила, но често придружени от проблеми с зрението и бавно движение, поради което е имал нужда от оръженосец, който да го води. Тук влизат теориите за родовете на гигантите. Дали Голиат е бил останал потомък на Енаким или Нефилим, онези хибридни същества, споменати в древни текстове от региона. Давид, от друга страна, не е носел играчка. Прашката е била смъртоносно бойно оръжие в древния свят. Прашкарите от Балеарските острови или от Родос са били толкова страшни, колкото елитните стрелци с лък. Проектил от гладък камък, изстрелян с висока скорост, има силата на спиране и кинетичната енергия на куршум с малък калибър. Давид не е победил чрез късмет или магия, а чрез тактическо превъзходство. Той отхвърля тежката броня, която би го забавила, и използва прецизна атака от разстояние срещу статична тежка пехота. Ударът в челото на Голиат е бил снайперистки изстрел, който е изпратил психологическа ударна вълна, способна да срине филистимската армия. Въпреки това, славата на Давид се превръща в негово незабавно проклятие, тъй като патологичната ревност на Саул го принуждава да избяга в пустинята. В продължение на години, бъдещият цар живее като изгнаник, вожд в стила на Робин Худ, водещ група от задлъжнели и недоволни мъже в пещерите Адулам, ковайки характера си в екстремно оцеляване, а не в удобството на двореца. След трагичния край на Саул на планината Гилбоа, където първият цар предпочита да отнеме живота си, вместо да бъде заловен и измъчван от врага, Давид се възкачва на трона и извършва своя майсторски ход – завладяването на Йерусалим. Този град е бил Евусейска крепост, считана за непревземаема, и Давид не я превзема с фронтална атака, а чрез хитрост. Неговите мъже се инфилтрират през Цинор или водния канал, изкачвайки се отвътре. Този тунел, идентифициран от археолозите като системата на Уорън, предполага напреднало познаване на хидравличното инженерство на града. Установявайки Йерусалим като столица, Давид избира неутрално място, което не принадлежи на нито едно от 12-те племена, избягвайки вътрешна ревност,
и премества там ковчега на завета, превръщайки града в безспорен политически и религиозен център. Царуването на Давид разширява границите до река Ефрат, установявайки регионална империя, но историята не крие неговите лични сенки. Инцидентът с Вицавее е суров разказ за злоупотреба с власт. Царят, оставайки в двореца, докато войските му се бият, взема каквото пожелае просто защото може. И когато бременността на Вицавее заплашва със скандал, Давид организира заговор за елиминиране на нейния съпруг Урия Хетееца, като го изпраща на смърт на фронтовата линия. Това е било убийство с административен указ, акт, който донася опустошителни последици за собственото му семейство, отпришвайки поредица от трагедии, бунтове и дворцови интриги, които бележат последните му години. Неговият син Соломон наследява трона след кърваво прочистване на политическите съперници, отбелязвайки прехода от ерата на военното завладяване към ерата на търговската дипломация и монументалното строителство. Кулминационният проект е първият храм, архитектурно чудо, което поглъща тонове злато и ливански кедър. Тук възниква една завладяваща и смела теория, извлечена от талмудическите легенди за изграждането на храма – използването на шамир. Традицията гласи, че тъй като е било забранено да се използват железни инструменти за война, за обработка на свещените камъни на олтара, Соломон е използвал устройство или същество, наречено шамир, което можело да реже камъка с лазерна прецизност и без триене. Дали шамир е била изгубена древна технология, може би форма на концентрирана енергия, или радиация, която е позволявала скалата да се обработва по начини, които днес не разбираме. Теоретиците на древните астронавти предполагат, че това може да е доказателство за високотехнологични инструменти, погрешно тълкувани от древните писари, които са ги описали като червеи или живи същества. Освен това, богатството на Соломон е легендарно. Неговите флоти плавали до мистериозни места като Тарсис и Офир, завръщайки се на всеки 3 години, натоварени с злато, слонова кост и екзотични животни. Местоположението на Офир остава една от големите археологически загадки. Дали е било в Африка, в Индия или, както предполагат някои много противоречиви теории, корабите му са стигнали до Америките, донасяйки ресурси от новия свят векове преди Колумб? Посещението на царицата на Сава не е било само културен обмен, а търговска среща на върха на високо ниво, която циментира позицията на Израел като търговска връзка между изтока и запада. Но има един аспект на Соломон, който езотеричната традиция усилва много повече от официалния библейски текст – неговата страна като магьосник и майстор на природните мистерии. По-късните текстове го представят като контролиращ духовни сили и демони, за да ги принуди да построят храма, притежаващ пръстен с божествен печат, който му дава господство над невидимия свят. Тези истории отразяват впечатлението, което е оставила неговата мъдрост. Знание толкова огромно, че изглеждало свръхестествено. Въпреки това, този златен век е имал глинени крака, тъй като поддържането на такъв блясък е изисквало брутални данъци и принудителен труд, които са посели негодование. След смъртта му, арогантността на сина му Ровоам разделя нацията на две. Отказвайки да облегчи тежестта на народа, той предизвиква отделянето на северните племена, разделяйки Великата империя на две съперничещи си царства – Израел и Юда, оставяйки ги уязвими за хищническите империи като Асирия и Вавилон, които наблюдавали от хоризонта, готови да погълнат това, което е останало от утопията от бетон и злато, която е струвала толкова много кръв за изграждането. Разделението и падането на севера. Историята на нациите често се решава не на бойното поле, а в тъмните коридори на човешкия ум, където параноята и амбицията тъкат своите мрежи. След смъртта на Соломон, Обединеното царство Израел не се срива от външна атака, а от вътрешна имплозия. Това, което се случва, е геополитически разлом, който променя съдбата на Близкия изток завинаги. Йеровоам, работнически лидер, превърнал се в революционер, се възползва от народното недоволство заради високите данъци и повежда 10 племена на север към отделяне. Но Йеровоам има логистичен проблем, който скоро се превръща в теологична мания. Йерусалим, духовният център, е на юг, на вражеска територия. Той се страхува, че ако хората му преминат границата, за да се покланят, тяхната политическа лоялност ще се върне към дома на Давид.
За да спре този отлив на мозъци и души, Йеровоам извършва дързък и опасен ход на социално инженерство. Той издига 2 златни телета, едното в Ветил, а другото в Дан. Тук историците и теолозите се спират, за да сравнят културите. Това поклонение на добитъка не е било ново. То резонира дълбоко с култа към Апис в Египет, където бикът представлява сила и божествена мъжественост, или с ханаанския бог Ел, често свързван с бика. Правейки това, Йеровоам не само създава политически разкол, но и отново въвежда религиозен синкретизъм, който свързва Израел с околните езически сили. Той установява нелегитимно свещенство, позволявайки на всеки с пари да си купи длъжността, демократизирайки свещеното до пълно покваряване. Северът, сега наречен царство Израел, е бил проспериращ и космополитен, контролирайки жизнено важните търговски пътища, но неговият трон е бил седалка с катапулт. Царе идват и си отиват чрез заговори и избирателни елиминации. Духовната тъмнина достига своя зенит с пристигането на Ахав и неговата съпруга Йезавел. Това не е просто история за лош цар, това е сблъсък на 2 цивилизации. Йезавел, финикийска принцеса от Сидон, донася със себе си сложна и агресивна религиозна машинария, посветена на Ваал и Астарта. Ваал, богът на бурите и плодородието, изисква ритуали, които често включват крайни физически актове и човешки приноси, нещо, което ужасява яхвистките пророци. В този водовъртеж на корупция възниква Илия, фигура, която изглежда издялана от гранит. Сблъсъкът на планината Кармил е може би един от най-драматичните дуели в древността. Това не е била просто теологична дискусия, това е било емпирично изпитание на силата. Илия предизвиква пророците на Ваал, техният бог, да запали огъня на жертвоприношението, докато свещениците на Ваал крещят и се самонараняват в екстатична треска, обичайна практика в култовете на Анадола за събуждане на спящите богове, няма отговор. Когато идва ред на Илия, той намокря олтара си с вода, за да премахне всякаква възможност за пиротехнически трикове. Тук влизат най-смелите теории. Текстът казва, че огън пада от небето и консумира не само жертвата, но и камъните и водата. Скептиците говорят за навременна мълния в район, податлив на гръмотевични бури. Въпреки това, теоретиците на древните астронавти предполагат, че описанието на хирургически и опустошителен огън прилича на технологии за насочена енергия или намеси на нечовешки интелигентности, които са наблюдавали развитието на това конкретно племе. Дали е било божествено чудо или неразбрана технологична намеса, резултатът е пълното елиминиране на свещениците на Ваал в потока Кишон. Докато северът се бори в този мистичен и политически хаос, сянка се удължава от изток. Асирийската империя се събужда. Ако сравним асирийците с други сили от древността, те са били върховната военна машина, спартанците на Месопотамия, но с индустриализирана жестокост. Техните каменни релефи гордо показват какво са правили на градовете, които са се съпротивлявали. Масови удирания и набучвания, предназначени за психологически терор. Те не са криели своята бруталност. Те са я рекламирали като външна политика. Под командването на Тиглат Пилесер и след това Салманасър, примката се затваря около Самария, столицата на севера. Обсадата продължава 3 години, време през което отчаянието довежда жителите до крайни ситуации, които историята предпочита да не описва подробно. Накрая, през 722 година преди общата ера, Саргон II завършва завладяването. Но асирийците имат различна стратегия от простото окупиране – денатурализация. Те не искат бунтовни поданици, те искат да заличат идентичности. Започват масови депортации, хиляди израелтяни са вързани и принудени да маршируват стотици километри към сърцето на Асирия и градовете на мидийците. И тук се случва една от най-големите мистерии на антропологията и историята – 10-те изгубени племена. За разлика от юга, който ще запази своята идентичност, племената на севера изглежда се разтварят в мъглата на историята, но наистина ли изчезват? Теориите за тяхната съдба са завладяващи и обхващат целия глобус. Някои проследяват техния род до пуштуните в Афганистан и Пакистан, които имат племенни кодекси, пащунвали, които странно отразяват Мойсеевите закони и чието имена на кланове звучат обезпокоително подобно на библейските племена. Други поглеждат на изток, към Япония. Съществува противоречива, но упорита теория, която предполага, че определени шинтоистки ритуали и структурата на преносимите светилища,
или Микоши, имат необясними паралели с ковчега на Завета и левитските практики, което предполага, че миграция е достигнала до островите на изгряващото слънце през пътя на Куприната. Има дори теории, които пресичат океана. От 17 век изследователи и теолози спекулират, че някои групи от коренното население на Америка може да са потомци на тези племена, въз основа на предполагаеми езикови и културни прилики, идея, която по-късно ще бъде фундаментална за религиозни движения като мормонизма. В Африка народът Лемба от Зимбабве е запазил еврейски традиции в продължение на хилядолетия, а модерните генетични анализи са открили в техните свещеници хаплогрупата на ухромозомата, известна като гена Коен, свързвайки ги директно с древния семитски свещенически род. Сякаш северът на Израел не е бил унищожен, а фрагментиран и разпръснат по цялата планета, очаквайки да бъде преоткрит. Докато северът изчезва, царство Юда на юг наблюдава с ужас. Сенахирим, асирийският цар, насочва своята машинария към Йерусалим. Асирийските записи, по-специално призмата на Тейлър, се хвалят, че са затворили цар Езекия като птица в клетка, но любопитно, никога не твърдят, че са превзели града. Библията говори за ангел, който е елиминирал 185 000 войници за една нощ. Гръцкият историк Херодот предлага различна, но също толкова странна версия. Чума от полски мишки, които изяждат тетивите на лъковете и щитовете на асирийците, оставяйки ги беззащитни. Дали е била бърза болест, божествена намеса или биологична аномалия? Юда оцелява, но само за известно време. Нов алфа-хищник, Вавилон, поглъща Асирия и скоро ще насочи очите си към Златния град. Вавилонското изгнание и завръщането. Падането на Йерусалим през 586 година преди общата ера не е било само военно поражение. То е било събитие на теологично изчезване, което, парадоксално, ражда модерния юдаизъм. Навуходоносор II, цар-строител и завоевател, чиято амбиция граничи с мегаломания, най-накрая пробива защитата на града след обсада, която довежда населението до абсолютен глад. Бруталността на вавилонското завладяване е била хирургическа. Цар Седекия се опитва да избяга през подземни тунели, системи, които днес археолозите все още откриват под Стария град, но е заловен. Наказанието му е било замислено да бъде последната картина, която мозъкът му да обработи. Той става свидетел на края на синовете си преди да му ослепят очите. Храмът на Соломон, архитектурно чудо на древния свят, покрито с кедър и злато, е опожарен. И тук възниква най-голямата мистерия от всички. Какво се е случило с ковчега на Завета? Библията не споменава залавянето му сред плячката, отнесена в Вавилон. Списъците с ограбени съкровища са педантични, но ковчегът не фигурира в тях. Това е подхранвало векове на спекулации. Една теория предполага, че пророк Йеремия го е скрил в пещера на планината Нево, запечатвайки входа до края на времената. Друга теория, популяризирана от етиопската династия, твърди, че е бил отнесен на юг, в Аксум, където уж пребивава днес под надзора на монах, който никога не напуска ограждението. Има по-смели хипотези, които свързват ковчега с рицарите тамплиери векове по-късно, предполагайки, че са го намерили, докато са копаели под храмовия хълм и че неговата огромна сила или технологично знание е било източникът на тяхното внезапно богатство. Някои теоретични физици, анализирайки библейските описания на ковчега дървена кутия, покрита с злато, изолатор и проводник, предполагат, че той е функционирал като гигантски кондензатор, способен да съхранява статично електричество или дори като радиочестотно комуникационно устройство с неизвестен източник на енергия. Каквато и да е истината, ковчегът изчезва от разказа, оставяйки празнота в пресветото място. Евреите са отведени в Вавилон, но не в затворнически лагери, а в един от най-напредналите метрополиси на земята. Вавилон е бил град от глазирани сини тухли и висящи градини, които противоречат на гравитацията. Тук, пред огромните зикурати, които напомнят на вавилонската кула, изгнаниците претърпяват масивен културен шок. Те са били заобиколени от напреднала астрономия, математика и богата митология с богове като Мардук. Изкушението да се асимилират е било огромно. Без храм и без земя, как са могли да продължат да бъдат избраният народ? Отговорът е била интелектуална революция. Ако не можели да принасят жертви, ще ли да принасят думи.
Синагогата се ражда в изгнание като радикална концепция, преносимо светилище, направено от общност и учене, а не от камъни. Книжниците започват да кодифицират устните традиции с бясна скорост, страхувайки се, че ще бъдат изгубени. Именно по бреговете на реките Тигър и Ефрат голяма част от еврейската Библия приема своята окончателна писмена форма, редактирана, за да отговори на катастрофата на изгнанието. В тази среда възникват визионерски фигури. Езекиил, свещеник в изгнание, описва видения, които днес са основният стълб на теорията на древните астронавти. Неговото описание на колела в колела, живи същества с множество лица и летящ трон, който се движи с грохота на много води, се интерпретира от някой не като мистично богоявление, а като подробно наблюдение на технологичен кораб от някой, който не е имал техническия речник, за да го опише. За Езекиил Божията слава вече не е била вързана за Иерусалим. Тя е била подвижна, универсална и космическа. Даниил от друга страна е оперирал във висшите сфери на вавилонската власт. Неговата способност да тълкува сънища и необясними феномени, като призрачния надпис на стената по време на пиршеството на Валтасар, го поддържа жив в двор, пълен с интриги и съперничещи си магьосници. Някои учени виждат в историите за Даниил паралели с легендите на асирийския и вавилонския двор, предполагайки, че той е станал майстор на халдейската мъдрост, без да компрометира своята идентичност. Историята прави кинематографичен обрат с падането на Вавилон. Непревземаемият град пада за една нощ пред персите, които отклоняват река Ефрат, за да преминат по сухото и корито под стените, докато градът празнува пир. Кир Велики се появява като новия господар на света. Кир е аномалия в древната история. Завоевател, който практикува религиозна толерантност. Вероятно повлиян от зороастризма, който споделя дуалистични концепции за добро и зло, Кир вижда в Бога на евреите сила, която заслужава уважение. Неговият цилиндър на Кир се счита от мнозина за първата декларация за човешките права. През 539 година той издава указ за завръщане, но връщането у дома не е било триумфалното шествие, което мнозина са очаквали. Само остатък се завръща в Иерусалим в руини, обитаван от диви животни и враждебни народи, които са заели вакуума на властта. Възстановяването на храма под Зоровавел е била горчиво-сладка задача. Старейшините, които помнят храма на Соломон, плачат открито, защото новата сграда изглежда незначителна в сравнение. Освен това, липсва осезаемото божествено присъствие. Светото на светиите е празно. Ездра и Неемия пристигат по-късно, за да консолидират обществото и физическата защита. Неемия, виночерпец на персийския цар, е бил прагматичен администратор, който организира изграждането на стената с военна ефективност. Зидарите работят с мистрия в едната ръка и меч в другата. Те трябва да пречистят общността, като изгонват чуждестранни съпруги и възстановяват строга идентичност, сурова мярка, предназначена да предотврати културното разпадане, което е осъдило севера. Юдея се ражда отново, но е била малка провинция във вастна персийска империя, уязвима и заобиколена. И въпреки, че се радват на относителен мир на запад, в планините на Македония, млад принц е обучаван от Аристотел, подготвяйки се да отприщи буря, която ще изтрие картата на древния свят. Елинската заплаха и светлината на Ханука. Когато Александър Велики прекусява Хелеспонт, той не носи само армия, той носи идея. Елинизмът не е бил просто култура, а агресивно привлекателен мироглед, който възхвалява човешкото тяло, философския разум и естетиката. През 332 година Александър стига до портите на Иерусалим. Еврейските легенди, записани от Йосиф Флавий, разказват за една завладяваща среща. Първосвещеникът излиза да го посрещне облечен в свещените си одежди. Александър, който уж е видял този човек на сън, преди да напусне Македония, се покланя пред него, покланяйки се не на човека, а на Бога, когото той представлява. Казва се, че му показват пророчествата на Даниил, които предсказват неговата победа над Персия, което гарантира благоприятно отношение към евреите. Но Александър умира млад, вероятно отровен или жертва на коремен тиф, и неговата империя се разпада между генералите му – диадохите. Юдея се превръща в буферна държава, вечното бойно поле между Птолемеите от Египет и селевкидите от Сирия. През това време започва да се води тиха битка, не с мечове, а с начин на живот.
Йерусалим започва да се трансформира. Гръцки гимназиуми са построени в сянката на храма. Гимназиумът е бил център на гръцкия социален живот, където мъжете са се упражнявали голи. За еврейската чувствителност това е било скандал, но за младите еврейски аристократи, които са искали да се издигнат социално, това е било мястото, където да бъдат. Натискът да се впишат е бил толкова силен, че някои са се подлагали на мъчително болезнена и опасна хирургическа операция, наречена еписпазъм, за да обърнат козметично обрязването си и да избегнат подигравките в обществените бани. Обществото се разцепва между елинистите, които прегръщат глобалистката модерност, и традиционалистите, които виждат това като духовно предателство. Скритото напрежение избухва с възкачването на Антиох IV Епифан на селевкидския трон. Антиох не е бил нормален владетел. Съвременниците му често са го наричали Епиман, лудия, зад гърба му поради ератикното му поведение и крайния му нарцисизъм. Той решава, че културното разнообразие е слабост за неговото царство и постановява насилствена униформация. Забранява спазването на съботата, обрязването и хранителните закони. Последният акт на провокация е било оскверняване, изчислено да сломи еврейския дух. Антиох издига статуя на Зевс, вероятно със собственото си лице, в Йерусалимския храм и принася в жертва прасе на олтара. Свинското месо е било върховна анатема за евреите. Това е било психологическо и духовно нарушение. Гръцките офицери обикалят селата, принуждавайки местните лидери да извършват езически жертвоприношения като доказателство за лоялност. В село Модин възрастен свещеник на име Мататия отказва. Когато елинизиран евреин пристъпва напред, за да изпълни заповедта, Мататия, обхванат от праотеческа ревност, елиминира както предателя, така и гръцкия офицер. Този удар с меч започва въстанието на Макавеите. Мататия и неговите 5 сина бягат в хълмовете, започвайки класическа партизанска война. Юда Макавей, син на Мататия, се оказва един от най-големите тактически гении във военната история. С армия от зле оборудвани фермери, той се изправя срещу професионалните сирийски фаланги. Юда разбира, че не може да спечели на открито поле, затова използва географията на Юдея в своя полза. Той атакува в тесни проходи, през нощта, използвайки скоростта и познаването на терена, за да неутрализира численото превъзходство на врага. Неговите тактики се изучават днес като перфектни примери за асиметрична война. Битката при Бет Захария въвежда елемент на ужас, достоен за филм с чудовища, бойни слонове. Гърците донасят тези бронирани животни, напити с вино и сок от къпини, за да ги разярят носещи кули с стрелци на гърбовете си. За евреите, които никога не са виждали такива същества, те сигурно са изглеждали като преисторически чудовища. Факт на невероятна смелост Елеазар, брат на Юда, хуква под един слон, наръгвайки го отдолу, бивайки смазан, когато звярат пада върху него. Това е била жертва, която показва, че страхът от смъртта е изчезнал сред бунтовниците. Накрая през 164 година Макавеите постигат невъзможното. Те си връщат Йерусалим. Откриват храма в опустошително състояние, с растения, растящи в дворовете и свещените камери, превърнати в публични домове или складове. Започват процеса на ритуално пречистване. Според Талмуда, при желанието да запалят отново менората, седемраменното свещник, което символизира божественото присъствие и мъдрост, те намират само малък съд с масло, с непокътнатия печат на първосвещеника. Едва стига за един ден. Тук историята се смесва с легендата. Това малко количество гориво гори необяснимо в продължение на 8 дни, противоречайки на законите на физиката и горенето, докато може да бъде произведено ново осветено масло. Някои теоретици предполагат, че може би са открили скрит резерв или непознато бавно горящо вещество, но за народа това е бил недвусмислен знак, че небето одобрява тяхната борба. Така се ражда Ханука, празникът на светлините, който чества съпротивата на светлината срещу насилствената тъмнина. Макавеите основават Хасмонейската династия, постигайки политическа независимост, която Израел не е виждал от векове. Те разширяват границите и налагат обръщания, историческа ирония, като се има предвид техният произход. Но властта корумпира. С течение на времето потомците на героите се превръщат в елинизирани, жестоки и параноични царе, воюващи помежду си. Обществото отново се разделя, този път между фарисеи и садукеи.
В средата на гражданска война между двама хасмонейски братя за трона, те правят окончателната стратегическа грешка – канят чужда суперсила да арбитрира техния спор. Рим, който е наблюдавал от хоризонта като търпелив вълк, приема поканата. Генерал Помпей Велики пристига не като посредник, а като завоевател. През 63 година преди общата ера Помпей влиза в Йерусалим и, воден от любопитство, отмества завесата и влиза в светото на светиите. Излиза объркан, защото не намира никаква статуя, а само празно пространство. Той не може да разбере невидим Бог. Рим е дошъл, за да остане, и неговата желязна сянка ще бъде много по-дълга и ужасна от всяка предишна империя, подготвяйки сцената за най-значимото събитие, което регионът и светът някога ще видят. Рим и раждането на диаспората. Под римско владичество фигурата на Ирод Велики се издига на власт, мегаломан строител и параноичен цар, който не се поколебава да елиминира собственото си семейство, за да осигури трона си. Ирод преустройва храма, превръщайки го в едно от чудесата на древния свят, с огромни еспланади и гигантски подпорни стени, които и до днес изумяват инженерите. Това е било време на голямо месианско напрежение, където проповедници обикалят Галилея и Юдея. Сред тях Исус от Назарет, чийто живот и екзекуция под прокуратора Пилат Понтийски ще дадат началото на нова вяра, която в крайна сметка ще се отдели от юдаизма. Римското потисничество, данъците и религиозното безчувствие на управниците предизвикват голямото въстание през 66 година. Бунтовниците, известни като зилоти, успяват временно да изгонят римляните, но отговорът на империята е безмилостен. Генерал Веспасиан и неговият син Тит маршируват с легиони, решени да смажат бунта. Йерусалим е обсаден. Гладът в рамките на стените довежда до ситуации на неописуем ужас. Накрая, през 70-та година, защитните сили падат. Храмът е опожарен, а златото се стопява, изтичайки между камъните. Арката на Тит в Рим все още показва плячкосаните съкровища, включително менората, отнасяни в триумф. Окончателната съпротива се състои в крепостта Масада, където група бунтовници издържат в продължение на години, докато, виждайки залавянето като неизбежно, избират трагичен и достоен край със собствени ръце, вместо да се предадат на робство. Години по-късно, второ въстание, водено от Бар Кохба, се опитва да си върне независимостта, но е смазано с такава бруталност от император Адриан, че Юдея е обезлюдена и преименувана на Палестина, за да се изтрие еврейската връзка с земята. Въпреки това, преди окончателното падане, равин на име Йоханан бен Закай успява да излезе от Йерусалим скрит в ковчег и получава разрешение да основе училище в Явне. Там мъдреците осъзнават, че за да оцелеят без земя и без храм, трябва да изградят преносима родина, направена от закони и учене. Талмудът започва да приема форма, запазвайки идентичността на народа в изгнание. Така започва дългата нощ на диаспората, плавайки между толерантност и преследване под кръста и полумесеца. Дългата средновековна нощ и изгонванията. С превръщането на християнството в официална религия на Рим и последващото възникване на исляма, евреите се оказват живеещи като малцинства в чужди земи. В ислямския свят, под статута на дими или защитени, те преживяват периоди на относителен просперитет и културно сътрудничество. Златният век в Сефарат, мюсюлманска Испания, вижда градове като Кордоба да се превръщат в фарове на интелектуална светлина. Маймонид, лекар и философ, пише трудове, които примиряват вярата с Аристотеловата логика, докато поети като Ибн Габирол пишат възвишени стихове на иврит, но в християнска Европа ситуацията е много по-несигурна. Кръстоносните походи, започнали през 11 век с цел освобождаване на Светата земя, започват с кланета на еврейски общности в долината на Рейн. Фалшиви и гротескни обвинения, като кръвната клевета, която твърди, че евреите използват християнска кръв за своите ритуали, предизвикват насилие и недоверие. През 13 век Англия изгонва цялото си еврейско население, последвана от Франция. В Испания атмосферата се променя драстично през 1391 година с вълни от насилие, които принуждават масови обръщания. Инквизицията е създадена, за да преследва онези обърнати, които тайно практикуват вярата си, така наречените марано, в тъмни мазета и под постоянния ужас от доносничество.
Годината 1490 и втора е известна с пътуването на Колумб, но също така бележи изгонването на евреите от Испания от католическите крале. Стотици хиляди трябва да напуснат земята, която са наричали дом в продължение на векове, носейки със себе си ключовете от домовете си, ключове, които много семейства ще пазят в продължение на поколения, като символ на невъзможно завръщане. Мнозина намират убежище в Османската империя, други в Северна Африка и Европа. В Италия е установено първото гето във Венеция, затворен квартал, където евреите са били затваряни през нощта. Въпреки сегрегацията, културата процъфтява в незгоди. В Източна Европа щетлите или еврейските села се превръщат в центрове на традиционния живот, където мистични движения като хасидизма ще донесат радост и духовност в живот, белязан от бедност и постоянната заплаха от казаците. Надеждата за изкупление никога не угасва, но модерността ще донесе нови предизвикателства – обещанието за равенство и кошмарът на расизираната омраза. Пристигането на просвещението и Френската революция събаря стените на гетата. Наполеон предлага гражданство в замяна на интеграция. Евреите влизат в университетите, изкуствата и науките, допринасяйки непропорционално за напредъка на европейските нации. Но този успех генерира нов вид омраза – модерният антисемитизъм, базиран не на религията, а на псевдонаучни расови теории. Случаят Драйфус във Франция убеждава журналист на име Теодор Херцел, че единственото сигурно решение е собствена държава, давайки началото на политическия ционизъм. След това настъпва абсолютната тъмнина. Възходът на нацизма в Германия трансформира омразата в индустрия на смъртта. Нюрнбергските закони лишават евреите от тяхната законна човечност, а Кристалната нощ бележи началото на края. Холокостът не е бил изблик на средновековен гняв, а механизирано и бюрократично изтребление. Влакове за добитък превозват милиони към лагери, предназначени за ефективно унищожение. 6 милиона живота са заглушени в газови камери и телата им превърнати в дим и пепел, изтривайки цели общности, които са съществували в продължение на хилядолетия. Светът, откривайки мащаба на ужаса, остава ням. Но от най-дълбоките и тъмни пепели на историята възниква най-невероятното и удивително прераждане. През май на 1948 година, само 3 години след като светът вижда отварянето на вратите на лагерите за унищожение, гласът на Давид Бен Гурион прозвучава, за да обяви независимостта на държавата Израел. Това не е бил просто политически акт, а утвърждаване на съществуването. Нацията, нападната незабавно в люлката си от всичките си съседи, не само устоява, тя оцелява въпреки всички военни и логистични прогнози, превръщайки бежанците в защитници на собствения си суверенитет. Самата земя претърпява метаморфоза. Безплодните пясъци на пустинята, спяли в продължение на векове, разцъфтяват благодарение на иновативно земеделие, което предизвиква климата. Още по-чудодейно е възраждането на иврита, древен език, запазен в продължение на хилядолетия, единствено за свещена молитва, възкръсва, за да се превърне в ежедневен език на улиците, обединявайки фрагментирана диаспора под един и същ глас. Израел се консолидира като жизнено важно убежище и глобална технологична сила, водеща напредъка от медицината до киберсигурността. Въпреки това, мирът продължава да бъде неуловим хоризонт. Историята на страната е белязана от отбранителни войни и продължаващи конфликти, които са изисквали вечна бдителност. На 7 октомври 2023 година брутална атака отново отваря стари травматични рани в колективната психика, болезнено напомняне, че сигурността е крехка и цената на свободата е висока. Въпреки това, историята на този народ надхвърля обикновеното оцеляване. Това е история за непоколебима цел. Това е разказът за свещ, която упорито отказва да бъде угасена от урагана на историята, за памет, която настоява да помни, за да не загуби човечеството своя път. Пътуването продължава, написано не върху студен камък, а в упорития и вибриращ пулс на самия живот.